Здравейте, днес е много специален епизод. През тази година Amuznet навършва 10 години, а с нас днес са хора, които могат да кажат съвсем спокойно: бях там от самото начало и още съм тук. Това са колеги, които празнуват 10 години в Amuznet. 10 години истории, предизвикателства, успехи, смях и сигурно поне няколко безсънни нощи. Днес няма да си говорим само за работа, ще си говорим за хора, за спомени и така казвам: здравейте, момичета. Да се представите с по няколко думи на колегите, въпреки че съм сигурна, че всички знаят по няколко думи за вас, но все пак да започнем с Сузи. Добре. Сузи. Аз съм Сузи и съм ръководител на отдел Account Manager. Тук съм малко от преди фирмата, така да се каже. И моя екип и аз работиме, един от екипите, които работиме близко и директно с нашите клиенти. Това е накратко за мен. Добре. Много отдавна съм тук. И ще остана. Така, аз мога да свидетелствам за това. Добре, Ели? Да, здравейте. Аз съм Елена, търговец съм по професия, призвание и настояще. И да, като Сузи съм в структурата още преди фирмата. Нека така да кажем, да. Този януари станаха 12 години, откакто функционирам под някаква форма за продукта, който в момента предлагам. Не знам дали, както ти казваш, по-голямата част от хората ни познават, не бих казала. Да, тези са, които наистина реално работим чисто клиентски ориентираните екипи. Да, със сигурност, но вече техническите екипи и също други отдели, които са създадени постфактум, мисля, че въобще дали ни познават. За тяхно нещастие, разбира се, или добро. Може би страдат от това, не знам. Така че сега ще се запознаем. Да, аз съм аз. Аз съм Таня. Аз съм май от 10 години. Да, 10 години ще стана тази година. Аз съм менеджер на продуктов дизайн, като в момента се занимаваме основно и само с продуктите на компанията. Тук съм започнала като общ дизайнер. От маркетинг материали, уебсайтове до продуктов дизайн. В началото се правеше всичко. В момента сме фокусирани само върху продуктовия дизайн. Аз и моя екип. Ето затова сме се събрали така днес всички. Точно вас, трите, защото смятам, че има какво да ни разкажете. И да започнем с един такъв въпрос. Помните ли първия си ден в Amuznet? Какво ви впечатли най-много и мина ли ви през ум, че 10 години по-късно ще сте тук? Не се избивайте. Не ми е минало през ума, че след 10 години пак ще съм тук, със сигурност. Първият ми работен ден си го спомням много добре. Тогава офиса на Interactive отдела, от който бях част, се намираше в една къща в село Лозен. Да, до фабриката, която също се намира в село Лозен, и беше наистина доста изненадващо за мен първо да стигна до там. Тогава дори не бях шофьор, така че то си беше живо приключение да стигна до там. И бяха, без да преувеличавам, може би 10 или 11 човека максимум, и изведнъж се явявам аз. Благодарение на Юлето, която всъщност така спомогна аз да започна работа, т.е. представиме като евентуален кандидат за търговската дейност към този отдел. Тя ми така съдейства да ми покаже къде, какво и как става, и си спомням, че цял ден цъках на игрите, защото от този момент не бях стъпвала в казини, не бях виждала такива игри. Така, значи първо трябваше да стигна до Лозен, без автомобил, и после цъках цял ден на казини игри. Беше интересен ден, така да го кажа. И аз си го спомням много ясно. Тук там вече се бяха преместили в офиса в Младост. И буквално първия ден така беше обособен офиса, че аз, Ели и Юлето бяхме в предверието на кабинета на шефа. Седиме трите, аз имам един лаптоп, аз и игри не цъках, буквално нямаше какво да правя. И се опитвах да разбера откъде да започна, кой как ще ме насочи. Много бях притеснена. Това, че съм 10 години тук, въобще не ми е хрумно.
Ма въобще. Реално аз бях първи акаунт менеджер и самата аз до този момент никъде не бях била акаунт менеджер. Трябваше да изградиме функцията и какво трябва за тази фирма, реално ние. Заедно с Тод, с Ели, с техническото лице, което беше тогава Яна. И буквално трябваше да създадем нещо, дето го няма, но така, че да работи добре за клиентите. И беше доста стресиращо беше в началото за мене. Предизвикателно. Баш си беше стрес в смисъл и аз слава богу вече бях шофьор. Основният ми проблем беше да си намеря паркомясто. Аз после станах шофьор и Сузи ми беше навигатор, защото аз на късни години се сблъсках с тази реалност и Сузи беше от смирите хора и пътувахме заедно и тя беше до мен и казваше: спирачки, давай, не се притеснявай. Така че дори и в това сме били заедно. Да се научат някой от нас да шофират. И аз си го спомням, моят първи работен ден беше вече в Интерлист. Това май ви е третото преместване. Или второто. Да. Третото. Ще разкажем историята на офисите. Да, историята на офисите. За разлика от тях двете, аз знаех какво трябва да правя, защото преди да имам договор, аз бях фриленсър към компанията и сме работили заедно. И в момента, в който започнах работа, аз вече работех преди това по проект, който бяхме започнали. Първата платформа на Winbet. Да, и това. Да. Тъй, че да. Но Какво се забъркваш? Знаех, имах идея, но не знаех, че понеже идвах от компания, в която си имаше всичко, нали, от кафе до плодове, запутки и така нататък. На първия ми работен ден идвам, търся кафе машина, има 5 кафе машини. Търся кафе, няма кафе. Трябва сам да си го закупиш кафето. И така се озовах. Това помня. Този шок. Да, имаш ли капсула? Каква капсула? Помня. Стрелана в космоса, да. Трябваше да я спасим с капсули. Да. И всеки се държеше в чекмедже. Да. Имаше го и това. Да. Та нямаше капсула, ама... Сега пък има... Дъгов. Да. Вече има машини, не трябва да си купуваме сами кафе. Явно сме се справили добре с работата, защото вече можем да си доставим Да, не само, има си нещица. много други неща. Да. Добре, кой беше първият човек, който ви помогна истински в началото? Ели. И Янчето, която не е вече във фирмата, но да, така беше. На мен Юлето със сигурност. Доста в началото, доста ми е съдействала. То ние си бяхме това. Реално бизнес екип. Подкрепили сте се взаимно. Много. Да. Нямаше разделение на труда, нямаше това не е разделение на проблемите или ако нещо не е както трябва, всички сме там, защото не е както трябва. Ако нещо е супер, всички сме там и сме супер. Тоест, много така обединен екип, много семейна атмосфера имаше. Да, разбира се, е нормално. Като сме това е по-малките, да. Разбира се. Сега няма как изобщо да се случи. Да. На мен първият човек, който ми помогна е Тод, че ми гласува доверие изобщо и че знаеше, че ще се справя. Нали? Дори аз да не съм го знаела. Тъй, че нямаше без него да съм в компанията. И Веси, която беше фронт-енд девелопър и с нея бяхме работили в предната ми компания, когато започвах работа. Аз тя вече работеше в Amusnet. Русичката беше. Много с нея направихме първата платформа и първия сайт на компанията. Много вече блед споменим, наистина. В първия сайт на компанията това беше... Ние го правихме заедно, да. Да. И ти беше с контента. То беше като някакво невероятно събитие. Ние стигнахме до там, да. Голям майлстоун. Да. Как се промени ролята ви във времето и как се променихте вие самите? 10 години е доста дълго. Не знам какво да кажа. Кажи.
Ами, да, аз в началото обемах много функции. Мисля, в началото бях освен, нали, селс, търговец. Маркетинг. Както бях маркетинг, бях ивент менеджер, бях травел агент, бях HR. Дълго време бях юрист, защото на доста по-късен етап имахме юрист, т.е. първите договори са изключително така дело на мен и Юлето, имайки разни темплети от други компании, ровейки в интернет и общо взето сглобихме един документ, който ние да ползваме. Това дали да го кажем, ако чуят клиентите? Късно. Да, и общо взето, може би някакви ред други неща са ми били така. Да, бяхме многолики. Да. И да, така че после нещата почнаха да се попроменят при мен в посока, че на голяма част от тези роли все пак отидаха при специалисти, които да се занимават с тези дейности. После имаше така едно кариерно развитие. Нали, един епизод от около 5-6 години бях търговски директор на компанията. И после обаче явно наистина не се боя от разнообразието и тръгнах наопак и наобратно. Така, нали, от директор почнах да слизам надолу. Сега вече не знам, има залагания в екипа каква ще е следващата ми позиция. Но сега отново, да кажем, съм си селс менеджер и отново се занимавам с изконното, т.е. търговската дейност. Това е при мен е разнородно. Да. При мен нещата се промениха до толкова, че когато започнах работа, както я казах и преди, се занимавах с всичко, което е в обсега на дизайна. От маркетинг материалите до инхаус материалите, през брандиране на щандове и в същото време правене на първите опити за UI на игрите ни. Извинявам. Дори игри. И в последствие, нали, години след това започнах да се занимавам само с продуктов дизайн. Сменихме изцяло софтуера, на който се работеше. Когато започвах, Figma так му прохождаше. Сега Figma е един от най-ползваните софтуери за продуктов дизайн и не само. Вече имам екип, който продължава да се разширява. И така. Моето е май най-непроменено. Реално, аз съм сигурна само акаунт менеджер, но с съвместителни функции. И аз помагах с нюслетрите за клиенти, рекламни материали, подредби и разни неща. Помагала съм и в самото интегриране, чисто технически, докато навлезат колегите, чисто в комуникация с клиенти, как се прави. И с годините екипа се разрасна и аз поех функцията на менеджер на екипа. Вече екипа в София е 16 човека с мене. Глобално по всичките дружества са, мисля, че над 60 акаунт менеджери, така че просто си растеме в посока на екип. Съответно, работата, която правиме, се разнообрази и усложни от гледна точка на това, че имаме по-голямо разнообразие и на продукти, и на неща, които предлагаме на клиентите като допълнителни тулове. И не спираме, общото правиме едно и също акаунт менеджери сме, но не спираме да учиме нови номера и нови неща, защото непрекъснато има нещо ново за нашите клиенти. Доста си е товарена и самата индустрия от към новости. И общо това е при мен. Нямах чак толкова възходи и падения. Съжалявам. Кой момент през тези 10 години беше най-предизвикателен за вас или кой беше моментът, в който си казахте, точно заради това си струва да съм тук? Аз така, като го прочетох този въпрос и си бях много замислила, но реално всичко най-предизвикателно е това последното, което се случва в момент.
както казах преди малко, нон-стоп има нещо ново. Развиваме се в някаква нова посока. Фирмата расте не с темпове, ами не знам, с някакви огромни крачки през годините, като се обърнем назад. Чисто и като брой хора, и като брой клиенти, и като брой продукти. И не мога да кажа, че назад във времето имало нещо по-предизвикателно от сега. Да. Мисля, че сега ни е поредният нов предизвикателен момент. А пък аз буквално всеки ден си казвам, че си струва да съм тук, общувайки си с екип. Мисля, аз съм изключително горд менеджер от хората под мен и хората, с които работя. Съответно и с колегите. Браво. Колегите в дивизията, с които работиме, буквално този екип дава смисъл да искаме да го правим пак и по-добре. Едни страхотни млади хора, които много искат да работят тук и харесват това, което им предлагаме. Съгласна съм. Познавам ги. Да, реално е, ако мога да се включа тук, екипа на Сузи наистина е, как да кажа, луч, светлина, капка вода в пустинята, пътеводна, да, светлина в космоса. Аз такъв друг екип не познавам. Аз изключително много харесвам моя си екип също, с който работя. И смятам, че нали, са прекрасни също, но тази, как да кажа, симбиоза, която има при акаунт менеджерите, действително нито едно друго място не го виждам, бидейки повече, изобщо и структурно как са подредени, как функционират помежду си, как са те си едно семейство, просто аз адмирации там. Но да кажа и Селса много се обичаме. И ние сме си семейство. Чувате ли? Нямаме. Да. Цялата дивизия общо взето се формима и като една... Въпреки, че от наша страна ние не сме толкова добре структурирани, но пък за сметка на това се справим отново идеално. Тоест, пак сме ръка за ръка и всеки съдейства, помага и вървим напред, за да можем съответно да покриваме и този ръст, за който и да рече. А иначе относно въпросът ти, най-предизвикателно за мен самата бе, когато се върнах от майчинство. Може би ще ме разбереш. Наистина, аз се върнах, чувствайки се зеленчук, примерно чушка, която е седнала пред един компютър с едни неща на китайски и не знае къде се намира, защото аз бях тотално късната за 2 години малко. Аз изкарах цялото майчинство и се чувствах така много не на място. Да не говорим, че открих и съвсем друга компания в този момент. Тоест за тези 2 години съответно имало промени, ръст, нови хора и така нататък. Тоест познавах много малко от хората вече. Чувствах се така интелектуално нестабилна, както споменах. Паралелно с това тогава ме посрещнаха и с другите промени. Здравей, ама хайде да тръгнем стремглаво и надолу. И изобщо беше много така шокиращ период за мен. Искрено се радвам, че нали, премина достатъчно бързо. Смятам, че си върнах адекватността така в кратки срокове. Благодарение на отново хората около мен, защото нали, те така подават, съдействат, връщат те където трябва да си. И на края на деня всъщност оцених, че нали, новата ми позиция и начина по който се чувствам и се намирам, в крайна сметка може би е по-доброто място на този етап от живота ми, в който се намирам, така че бих казала, че накрая се чувствах добре, като продължението на въпросът и тук ще повторя Сузи, действително това, заради което има смисъл е един от хората, с които работя, не мога да кажа всички, но малкото хора, които ме познават, защото нали стана ясно, че не всички ме познават, знаят, че аз не съм от тези крайно любовилните. Не обичам всички, мен не ме обичат всички, но тези, с които наистина имаме нормални и готини отношения, ме карат да се чувствам щастлива, че съм тук, да има смисъл да дойда, да свършим нещо заедно, да си кажем нещо. Та дори имаше смисъл от всичко това. Голяма част от хората, които в момента нали, бих споменала, вече не са и част от екипа на Мюзнет, имат вече други свои творчески планове. Въпреки всичко, до ден днешен сме си приятели. Даже преди малко отвън срещнах колега, който вече не е от Compliance екипа ни.
Тоши, който работи наоколо и с който сме си безкрайно добри приятели, независимо колко години той е тук. Така че Amusnet поне на мен ми донесе много приятели и основно за това според мен имаше смисъл и има смисъл да съм тук. Забравих си мисълта от Извинявай, аз не ме хваща старческата гория вече, аз съм на възраст. Но, говори се. Аз какво да кажа? Мисля, че е много готин, това е аз. Да, мой момент И ти си много най-предизвикателен. Сега е най-предизвикателен, защото наистина с това, че нали, компанията става по-голяма от години вече, се променят и чисто технологично нещата и напрекъснато е предизвикателство. Това не е спирало да бъде предизвикателство да работиш в нашата сфера. Нали? Няма такова нещо, дето да е било спокойно и после да не ти е предизвикателно. През цялото време работата с хора е предизвикателство, работата с нови колеги е предизвикателство. С някой от това. Да. И за момента, нали, който си струва, аз реално осъзнах, защото много малко нали, ми е оставало време да поглеждам извън моята си част на работата, но като погледнах сега на последното изложение, че ние имахме такъв брандинг, нали, и си казах, ето ние вече сме до най-големите, нали, което преди не ни знаеха, в смисъл от бранша ни знаеха, преди трябваше да убеждаваш хората, нали, къде работиш, ако търсиш ново попълнение, сега идват сами и те питат има ли работа при вас, нали, което си е, наистина си е струвало и си е, нали, накрая някаква свършена работа от всички хора. Факт. Особено когато си изминал този дълъг път, наистина, накрая видиш, то не е края дори. Да. Нали? Така че, в този момент видиш, че беше не. Добре, а какво ви даде Amusnet извън професионалния опит? Да започнем Танчи с теб. Да не е Да си го правя. Тук не си добре, че съм най-възрастните. Спорно е. Да. Тук мисля, че Да. Ами даде ми познанство с много интересни хора. С такива, както каза Ели, които и до сега сме си приятели и излизаме заедно, дори вече нали, не работещи в компанията. И непрекъснато смятам, че се срещам с такива хора в компанията и да, които са преминали през компанията. Какво друг ми даде? Даде ми увереност, даде ми стабилност, че нали, от моята работа е имало някаква полза. Сигурност. Да. Добре, Ели? Няма пак да казвам, нали, за хората стана ясно за всички, че това е основното, което ни е донесло. Доста разнородна експертиза, бих казала, в различни посоки. Със сигурност аз като човек-професионалист съм получила много, точно поради причината, че ми се е налагало да извършвам различни видове дейности, да ги развивам, да бъда на ниво, независимо чувствам ли се или не в този момент, точно в тази дейност на ниво. Така че бих казала, че чисто като възможности, познания и професионална експертиза ми е донесло много. Да, това е за мен. Аз дойдох от фирма в бранша, реално, но съвсем от друга гледна точка от B2C. И тук трябваше да изуча каква е разликата с B2B вече, общуването с клиенти, да се науча на нови неща, не чист съпорт на клиент. И да, ние сме правили толкова неща през годините, които не са били част от нашата длъжност. То си дава богатство и знание, че можеш да правиш още нещо, че разбираш от още нещо. Нали, за хората, които срещнахме и които оставиха толкова забавни спомени, интересни неща. Нали, това е едно на ръка. За толкова години наистина с много хора се запознахме и работихме. Но за мен лично
от един доста свит и плах човек в първите месеци, може би се научих да бъда и по-самостоятелна и да отстоявам работата си. Това мога да го потвърдя. Да, клиентите и желанията им, как да го направим по-добре, да не се премиряваме с нещо. И даде ми увереността, че мога да ръководя екип, което не съм си го представила точно в тази форма, е чак толкова голям екип. Не съм се стремила към такава позиция. За мен ролята си беше да работя с клиенти. Но нещата, които ти се случват, не винаги са това, което си мечтаеш. И съм благодарна, че някакъв наистина безценен опит имам сега. След тези 10 години и в работа с клиенти, и в работа с колеги, и с екипи, и също тук между екипна комуникация, кое как да направим и да оптимизираме, са неща, които ние и сега продължаваме да учиме. Нали, все още има неща за да оправяне, но не съм ги знаела преди, идвайки, макар и от бранша, от подобна фирма. Но съм не производител, ами ползвател на казино игри. Добре, този следващия въпрос, който искам да ви задам, всъщност ние малко минахме през него, но без кои хора тези 10 години нямаше да са същите за вас? Може би по един човек да каже. Да мине по разпрежната. И тази Ели. Аз не мога един човек да кажа. Да, много съм. Действително не мога, защото двете прекрасни дами, които са тук с мен, със сигурност са, как да кажа, едни такива светли петна. Не петна, не искам да кажа звездички, за да не стане друга конотацията, нали? Но действително, да, именно. Но са едни от най-светлите образи, които ми изникват, когато си помисля за тези 10 години назад. И Юлето, за която вече говорихме също. Яна, за която говорихме също. Мила и Дебора, които бяха първите ни юристи, лигал специалисти, които свършиха и просто поставиха основата на нещо невероятно, защото тогава първо нямахме лигал и второ тези две момичета вършиха човешка работа. Тоши, за който сега споменах също част от кампания с екипа. Тоест, ние бяхме едно ядро. Действително, семейното чувство беше много силно и някакси идвахме на работа, едно се прибираме вкъщи. Поне от моя перспектива беше така. Танчето ни правеше гадюгите. Да, и аз се сетих за гадюгите. Да, бяхме се кръстили гадюгите, хората, които общуват с клиентите, защото винаги сме хората, които казваме не или се пазарим или нещо. Те не годуват срещу нас и се бяхме самокрасили, че сме, тъй като сме явно гадни хора, гадюките. Да, табела за вратата различна. Да, която беше, ама по всякакъв начин ние сме дегизирани, маскирани, направени и гадюките, то си имаше цяла серия просто. Да. Беше страхотно. Страхотно беше, наистина. Но да, аз един човек не мога да... Да, и аз така. Всички, които са поставили началото, без тях нямаше как да има това. Да. Всички други са ползватели на началото, които дойдоха след това. Хубави, лоши, добри професионалисти или не толкова, но без хората, които са били в началото и са изнесли наистина много така съществена част от това, което е компанията в момента. Без тези хора не виждам, как ми означите, ще да е това, което е сега. Да. Много сърцеразделително стана. Боже, да. Ами защото аз ще се вълнувам. Размислихме се, да. Да. Добре, какво означава за вас, че празнувате 10 години заедно с компанията? Удъртели сме малко. Малко. 10 години. Да. Само с една декада. За мен, че психически съм по-устойчива, отколкото съм си мисляла. Това Бих те подкрепила явно и аз. Да. Даже скоро бях на психолог и тя ми каза, дамата, защото тя беше дама, че аз съм психически изключително здрав човек. Може да ми се завиди. Просто така отстрани има някои неща, които се опитват да ме дестабилизират. Така че явно наистина сме хардкор. Да. Даже не мога да кажа, че усещам сами дали 10 години.
То ми е все едно Тя, вчера ден нали, сега. фирмата се променя непрекъснато и то всяка година се едно по Сме в нова фирма, да. Това също, ама и так си ми мине хем като много неща, хем като едно. Да. И не го усещам, че 10 години е толкова дълго, толкова отдавна. Да, доста е динамично, за да усетиш някаква... Ако е... Лично е добър термин. И стремително. Да. Имате ли спомен от Амюзнет, който винаги ви усмихва? Много са. Преди да започна разговор, говорихме за майчето. Всеки път, наистина, като си я представя с босите крака върху вестника, ми усмихвам се всеки път. Съгласен съм за... Да. Не мога да кажа, че това И ще... гадюгите, и опитвахме се риби да си отглеждаме. И... Ние тук се опитахме, ама тя... Рибата ни се самоуби. Представете си за какво става въпрос. Просто... Като цяло е било винаги май ръка за ръка с нещо много смешно. Има толкова много цветни шарени спомени, пък ние, както вече се разбра, сме приказливи. Може още 2 часа да разказвам. Да, и дори в командировките ние имаме потресаващи пътувания. Просто потресаващи имам предвид с изпъстрени с всякакви приключения и абсурди, нали? Които... Аз си спомням епизода с куфара с парите. Това да е изложението. Да, и куфър с пари дойде. Да, и това е дрелко щечно. Дори пътувания, просто какво ли не се е случило и да. Вече от настоящата перспектива, те наистина носят основна усмивка. В даден момент, ако ти е било по-напрегнато, може би не ти е било до смях, нали? Ясно. Но сега, като си го обърнеш погледа на там, ние много се смеехме в офиса просто. Ние живеехме смейки се, независимо, че имахме адски много работа. Да. Имахме смехотерапия. Споделете едно нещо, което само ветераните в Амюзнет биха разбрали. Примерно имахме парти в кухнята, че имаме 500 играча едновременно. Да. Да. А сега колко имаме? Над 50 хиляди. Стига вече да си представя. В един и същи момент, нали става просто? Да, и това, когато достигнахме и... 1000 посетители. Вече за 1000 и 2000, нали, там вече бяхме действително капитан планета. Аз бях забрала, че правихме и за това парти. Да, защото действително толкова зори, толкова... Нямаше кафе. Кафе, да. Капсули. Може би тогава с 500 играча решихме да се наградим и да имаме кафе. Или пица партито в петък. Да, Имаше един период. Добре, продължим с интересните въпроси. Ако трябваше да опишете тези години като филм, какъв жанр ще да е? Някакво драмеди сигурно. Драмеди. Да. Аз съм за трилър. Аз съм... Какво ще е? Екшън комедия. Бързи и яростни. Ели веднъж тръгна, нали? Тя разказа, че е взела книжка, докато е работила тук. Веднъж тръгна и аз не бях затворила вратата, се повозих малко. Малко вътре по верно, да. Да, много. Да, верно. Трудно тръгнах с колата. Нека така го кажа. Сега се разбираме. Но... Да. Аз не знам, наистина. Да, със сигурност има екшън, със сигурност има приключенска част, със сигурност има комедия. Трилър. Трилър, защото трилър всичко не е ясно. Аз за нищо не се чудя. То е очеизвадно. Но да, не знам. Някакъв микс е. Сериал. Но има и психочаст. Има. То. То е... То. Да. Затруднявам се пък. Да. Не може един жанр. Не. Повече жанрове са тук. То се е цяло HBO. Да. Netflix. Добре. Какво бихте казали на колегите, които те първо започват своя професионален път тук? В какъв филм се забъркват? Няма да им е скучно.
Не. Ако трябва някакви практически съвети да им дам с това, което се сблъскваме, по-скоро да си документират и записват всичко. Нали? Защото така в началото информацията идва малко повече и е трудно да се ориентираш след като е минал обучителния период. Нали? Ако не си записвал и ако не си слушал внимателно, после повтаряш. И да, много е важно. За мен това е много важен съвет към новите хора. Другото важно нещо е да не се подценяват човешките отношения, защото в крайна сметка може да си много добър професионалист, но нали, да си коректен, да си спокоен, да си отговорен, много пъти е много по-важно. Нали? Аз бих им казала да си дадат време да научат първо какво правим ние и как го правим, защото има много хора, които идват с същата професия от друга компания. Да. Нашето не прилича на нищо в другите компании, това мога да гарантирам. Нито една от структурите ни, длъжностите ни и работата, която правиме, не прилича даже на други продуктови фирми, които са около нас. Ние имаме изградена наша собствена специфика и симбиози, защото как работиме. Тоест, много е важно да си дадат време и много бих искала всички да го правят, но не винаги се случва. Първо да слушат и да видят какво, как, къде, с кой, преди нали, да ни превземат и да ни кажат как се правят нещата. Така че моят съвет е да си дадат време. Да не се втурват веднага да оправят фирмата, а да видят как се работи, кое им харесва, кое не и вече оттам нататък с какво могат да допринесат и да са полезни и за себе си, и за фирмата, и да им е приятно работата с нас, всички други, защото всички, които са дошли на абордаж да ни превземат, още си тръгнаха. Заплашително прозвуча. Просто аз те разбирам, подкрепям, но някакво прозвуча. Като видя колко хора са минали нали, тук в различните даже отдели, дивизии и са идвали заявявайки се какво ще направят. На большинството някакви им беше трудно. Докато не разбереш аджеба какво прави фирмата и как го прави, много по-трудно ще ти бъде даже и да оправиш, ако нещо да правиш. Аз не казвам, че работим перфектно. Да. Със сигурност има неща, които можем да правим по-добре, но за всяко нещо, което се случва, си има своята логика и история. Тоест, разбери първо как се е стигнал до тук, преди да го... Много, много смислен съвет. И обичам да им казвам, като се напрягат и такива се нали, амбицират, ще мине. Всичко ще се оправи. Хубаво е, но не е готово. Това е един друг слоган. Да, но и той е част от работата ни. В края на разговора, какво си пожелавате следващите 10 години за себе си, за компанията? Никой ще стигнем успешно до пенсия. Ще успеем ли? Да. Никога ще пенсия. Скоро, След 10 години няма да е. Там сме. Какво си пожелаем? Със сигурност аз вярвам, че фирмата няма да спре да се развива, така че да сме тук, тия готините всичките да ги изброихме и те да са тук, за да ни се слушат нещата по-лесно и по-хубаво и по-добре. Аз това си пожелавам. Реално хората, с които работя, на които разчитам и след 10 години да мога да се срещаме тук и да кажем, много яко беше и тия 10 години. 20 години заедно. Щеш, не щеш. Да. Така. Аз съм съгласна с случай, че да, ясно е, че компанията ще се развива, ще се променя със сигурност. Нови пазари, нови приключения ще идват. Така че не знам дали то трябва да е пожелателно. То е ясно, че не там вървят нещата и аз лично, бидейки доста замесена с онбордването на нови пазари, ще дам всичко от себе си, така че бих ни пожелала на мен и фирмата да е възможно най-безпрепятствено, лесно и бързо през вземането на новите пазари. А в личен план единството, което си мечтая е да съм по-спокойна. Надявам се след 10 години да съм еволюирала
разбрала как се Правя ни олегнали дами. и да дойда напълно дзен тук. Кое значи, че Нати и ти трябва да си тук и да ни слушаш пак. Значи ли? А господина, който среща за... И той Няма шанс. Пълен състав, иначе не записваме нов епизод на подкаста номер 300 и... Имаме среща, коя година? 9 февруари. 36. Да. И много успехи. Моите прекрасни колежки казаха желания, които съм напълно съгласна. Аз сам ще добавя още повече успехи и да сме тук, и да сме доволни, да сме щастливи и компанията, и ние, и нещата да се развиват наистина само напред и нагоре. Колкото и да е клиширан. Аз мисля, След 10 години номер 1 на 5 континента. добре звучи. Има таргет. И в Гренландия. Че модерно иска да го включа. За финал, освен да ви благодаря за приятния разговор, момичета, бих искала да ви пожелая поне още 10 години и аз ви ги желая в Amusenet. От името на компанията ви благодаря, че сте тук, че пораснахте заедно с Amusenet, че продължавате да пишете тази история. Това беше Amusenet Ритъм. До следващия епизод и честит юбилей, Amusenet!